Световно известни хореографи пристигнаха във Варна по покана на танцовото студио Debut Dance Academy, за да проведат летният интернационален танцов семинар Step to the Stage. Звезди от ранга на Тери Фокс, Мирна Камара, Айшан Калаба, Шарлин Кембъл и Ралица Хърли. Имена, които са танцували пред очите на милиони хора и са успели да завладеят световните сцени, се събират за първи път заедно, и то точно във Варна. Обиколила съм цяла Европа, но за първи път съм в България. Впечатленията ми са, че хората са усмихнати. Идеята да се направи тук танцов семинар е страхотна, условията са чудесни. В момента тук се обучават деца от Турция, от Америка, пропътували са хиляди километри, за да овладеят изкуството на танца. По покана на Debut Dance Academy във Варна пристига и най-голямата звезда на танцовата сцена Мирна Камара. В танцовите среди тя е популярна като черната Силви Гилем. Дълго време е солистка в Ла Скала, балета на Ню Йорк Сити и балета на Морис Бежар. Няма как да не попитаме какво е нужно, за да се достигне до световните сцени и големите танцови представления. Много желание и работа. А талант? Талант е по-малък процент. Важно е колко труд се влага. Според Ралица Хърли, преподавател и хореограф от Чикаго, танцуването е начин на живот. Просто живот. Аз чрез него си изразявам всички емоции. Някой път, когато съм тъжна, отивам и танцувам, вече се чувствам добре, поради адреналина, който носи. Също така е много добре физически да поддържаш форма. Всепризнатите майстори на танца обучават деца от различни държави и в момента в танцовото студио във Варна Тауърс Debut Dance Academy. Собственичката на танцовото студио Ани Ганчева, танцор и хореограф, е успяла да го създаде изцяло по модел на чикагската танцова школа Фубург, с която има и съвместна дейност. Летният танцов семинар Step to the Stage ще продължи до 10 юли.